А от български артисти каза секта, кои другите правят впечатление? Ами, към рапа, които са жлъч. Примерно Атила. Фо също. Не знам всички. Не знам как... Няма как всички. Те си пускат, в смисъл, парчета. Даже сега пускат, примерно, едно парче 6 човека. И да. И, примерно, си ме кефят и така. Еми, от телефона много ми харесва. Като стил. Нали, регетон и такива. Той разнообразява доста. Да, много ми харесват. Има много такива, примерно, които може би никой не ги е чувал и си ги слушам, като мен. И кои сте? Ами... То никой може да не ги е чувал, но това не значи, че аз не съм ги чувал. Ами... Те са... Той е едно момиче... Те нямат никъде смисъл пуснати, примерно, проекти. И ти къде ги чеш? Ами имам си техни неща, примерно. Лично са ти ги да? Да, или пък сме правили някакви фристайли или нещо. Ами дай ни да ги слушаме.